Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт от стадион Спартак във Варна, където за първи път от приблизително 14 години ще наблюдаваме соколите срещу сините от Левски, срещу сините от София, които пътуват още един път за матч във Варна, тъй като по-рано през тази седмица Левски игра в двубой срещу Черноморе на Тичап, остана тук в региона, а сега отново в морската ни столица, за да се изправи днес и срещу Спартак Варна в един двубой, който на теория може би звучи по-лесен, отколкото всъщност ще бъде, но това ще проверим в следващите минути. Двата тима се изправят за втори път един срещу друг през настоящия сезон. Първият двубой беше определено категоричен в полза на столичани, когато те вкараха два гола чрез Филип Кръстев, един от Дуспа, още два чрез Биоал Бари и един на Марин Петков. От тези тримата само един е в стартовия тим днес. А тогавашният успех от 5 на 0 беше един от поредните, с които Левски се гордееше на Герена в последните седмици, макар че последното домакинство не беше спечено цялостно. Победите напоследък не са притежание на който и да е от двата отбора на терена. Нито Спартак, нито Левски има успех в последните 5 мача от първенството. Иронично ли не, и соколите, и столичани в последния път, когато са побеждавали, са го правили срещу тима на Ботев Пловдив. Левски конкретно е в серия от 4 поредни равенства, като цялостно поредицата от 5 мача без успех е най-дългата за Станимир Стоилов в начало на сините. Какъв състав излиза Тодор Кисличков днес? Той подрежда своя тим вероятно в 3-4-1-2. Казваме вероятно, защото след малко ще стигнем до позицията на Божидар Васев, който би могъл да бъде част от трио с Ивайло Климентов и Румен Румнов в полузащитата. Би могъл обаче да подпомага и Вейло Меш и Здравко Димитров в предни позиции, така че може би нещо по средата като позиция, която ще има днес Божидар Васев. Станимир Стоилов за пореден път трябва да се справя с ключови липси в своя тим и без въпросните имена, които ще споделим след малко. Пламен Андреев застава на вратата в формацията, която може би ще бъде 4-2-3-1. Сонко Сундберг и Хосе Кордоба, предпочетени пред Келиан Вандеркап, който днес остава на резервната скамейка. Адриан Краев с Филип Кръстев в едно доста познато през последните месеци дуо в полузащитата. И напред хората, от които най-накрая се чакат голове, Роналдо и Уелтън, заедно с Георги Миланов и получаващия шанс от първата минута Борислав Рупанов. Много смел ход от Станимир Стоилов, много интересен и до някъде непредвидим състав пък от Тодор Киселичков, който освен всичко останало решава да промени леко и системата на игра, и със сигурност профила на Божидар Васев е много по-различен от този на оставане на пеката днес Дениса Балнюк, така че сигурно Спартак Варна ще изглежда тактически по-различно, отколкото изглеждаше, например, в последния кръг срещу Славия. Начало на сблъсъка е Спартак Варна срещу Левски, празник във Варна, празник и за двете публики, по коя от тях ще го знаменува с победа. Спартак Варна така не спечели матч през месец октомври, когато записа 3 равенства и 2 поражения, което все пак би могло да бъде определено като подобрение за състава на Тодор Киселичков спрямо началните резултати, които соколите постигаха, включително разгромната загуба на Герена, разгромната загуба и в Разград малко по-късно. Тези резултати вече ги няма в играта на Спартак Варна. Отбор изглежда по-дисциплиниран, по-стабилен, по-солиден. И това са предпоставките, които може би ще направят матча за Левски по-труден, отколкото сочи едно евентуално гостуване на 16-ти в подреждането, защото Спартак Варна влиза в двубоя с 7 точки, 2 по-малко от предпоследния Пирин Благоевград, който за малко вчера да увеличи този актив от 9 точки вече под ръководството на Христо Янев. Левски пък може да се възползва от поражението на Черноморе по-рано днес в столицата срещу Славия и на своя ред да изпревари както моряците, така и белите от Овче купел, а така също и Локомотив Пловдив в подреждането и да се нареди до лидерите. Безспорно един от тимовете, които както и Велин Попов изрази, все още има своята амбиция за титлата. Ето има на Левски, макар че пък Станимир Стоилов заяви още преди матч с Локомотив Пловдив, че ако той не бъде спечен Левски аут от борбата за първото място, но феновете на сините, днес облечени в жълто, вярват. Вярват на своя тим, вярват на своя треньор
вярата не се изразява и в пълна гостуваща клетка. Тук на стадион Спартак, солидно присъствие от домакинските привърженици. Може би по-скромно, отколкото в последното домакинство с Черно море. Но все пак абсолютно подобаваща атмосфера за страхотен матч от неделния ден в ФБет Лига. Георги Миланов владее. Търси Роналдо. Подаването на Георги Миланов е точно Ивей Ромееш. Тук ще трябва да видим идеята на Спартак Варна при контратаките. Ивей Ромееш е изключително бърз. Първо премина през Сонко Сунберг. Отново се оказва пред него. Подаване за Здравко Димитров. Много важно докосване от Жереми Петрис, който освен всичко останало изпревари след това Здравко Димитров. Добра работа от Жереми Петрис. Той може да внесе скоростта в четворката на Левски. Скорост, която пък Спартак Варна ще опита да покаже в предни позиции. Ново нападение за Левски. Рупанов за Георги Мионов. Силен ляв крак, той търси Рупанов и още една изява в дефанзивен план. Този път от другата страна, тя от Мехмед Сабри. Супер начало на двубоя в тези по-малко от 3 минути в морската столица във второто противопоставяне на София срещу Варна днес. Чуст игра на Румен Руменов срещу Георги Мионов. Прибра топката Руменов. Решението е за тъч от главния арбитър Никола Попов, подпомаган от Мартин Венев, Димитър Русев и четвъртия съдия Вентислав Митрев. ВАР съдия днес е Георги Иванов, Денис Соколов е асистент ВАР. Малко по-различна конфигурация, сякаш от очакваното в Левски, защото Георги Миланов до лявата странична линия, Уелтън до дясната. И Роналдо много близо до младия Борислав Рупанов. Значи нещо по-нестандартно. Юта Тодор Киселичков. Юта Станимир Стоилов. Сблъскаха се пък двама футболисти в сино и бяло. Ивайло Климентов и Никола Борисов. А които със сигурност виждаме от Спартак Варна е Мехмед Сабри на десния халфбек. Виктор Митев на левия. Тройката е в защита. Никола Борисов, Пламен Димов и Емануел Молра. Пред тях Румен Руменов с Божидар Васев и Вайл Климентов, по-скоро в тройка в средата на терена, и напред Румееш и Димитров, който има право да играе срещу Левски, макар да е под наем във Варна точно от Герена. Центрина от Георги Мионов, намеса от бивши футболист на Левски Пламен Димов, след което и Никола Борисов изчиства напред за Левски. На вратата Пламен Андреев, отново капитан на отбора. Отясно лява в защита Петрис, Сунберг, Кордоба и Цунами. Пред тях, особено когато Левски ще изнася Андриан Краев с Филип Кръстев. И стана въпрос за тази, малко по-екстравагантна спрямо последните двубои, позиция на футболистите отпред. Цунами. Центриня към Борислав Рупанов, много активен в началото на матча Рупанов. Сигурност, удоволствие и чест за него е за първи път да играе като титуляр за Левски в ФБет Лига. А Тодор Киселичков вече внася и корекции в позиционирането на своите футболисти, които все пак избегнаха поражението в последните два кръга. 0-0 с Черно море и 2-2 с Славия са определено позитивни резултати за тим, който е последен в класирането. Тодор Киселичков може да бъде щастлив от този факт. А Спартак Варна съвсем спокойно можеше и да победи Славия, защото водеше с 2-1 в София преди гениалния гол на Кемел Онгуена. Левски пък, въпреки че е без дълготрайно контузените Билал Бари, Велин Попов и Илян Стефанов, който вероятно няма да играе до края на тази година, все пак се радват на връщането в тима на Андриан Краев след наказание. Божидар Васев по същата причина обратно в тима на Спартак Варна. Виктор Митев се оказа 100% готов за добова, след като го стартира от първата минута. Лукер Будинов и Мартин Тошев аут заради травми, според информацията, която имаме. Естествено, че физическата агресия и сила ще бъдат решаващи в матч като днешния и двата отбора показват, че нямат намерение да отстъпват в единоборствата. Това конкретно определено като чисто спрямо действията на Сонко Сунберг също и Вейро Меж. Но колко проблеми ще имат Кордова и Сунберг с Димитров и Ромееш, когато Спартак Варна ще изгражда своите нападения посредством дали дълги топки, дали цялостно по-бързи действия в предни позиции и разбира се на дрибъл. Yeah.
отбора не са играли за първенство във Варна. Като Леск спечели за последно тук с гол на Жозиньо. В тази серия два мача за купата, като и лично спечелени от историчани. 7-1 през 2014 година и 5-1 през 2019. Вендерсон Цунами. Бразилецът с дълго хвърляне в наказателното поле, където Никола Борисов е на добра позиция. Още една висока топка в наказателното поле. Този път тя е притежание на Иван Дичевски, който сигурно си спомня неточността, която допусна в първия мач срещу Левски, когато направи дуспа за 1-0 в полза на сините. Ромееш. Божидар Васов не успя да продължи за Румър, в който все пак стреля спасяване на Пламен Андреев. 8 минута, първа нужда е капитана на Левски да се намесва. Прави го успешно, не безкрайно, но все пак затруднен от удара на Румен Руменов. Паса на Божидар Васов се оказа точен, макар че не беше това точната посока, която той опита. А Пламен Андреев уверен избива в корнер. Ще бъде изпълнен от Здравко Димитров. Публично извинил се на Станимир Стоилов. Поставен в интерес на чисто емоционална ситуация днес. Центрирането е атакувано от Никола Борисов. Разминава се централния бранител с паса и Левски изчисти. Петрис. Избил в Ивайло Климетов, който ще запази топката, за да излезе тъч, за да може Спартак Варна да се прегрупира. И малко по безопасно да изгради следващата си атака, когато тримата централни бранители вече са в собствената си половина. Решение видява рефера на Виктор Митев. Той и Божидар Васев са двете промени в стартовия тим на Тодор Киселичков, но тези промени са продиктувани от тяхното завръщане в състава. Ярослав Боев и Денис Баланюк сядат на пейката. Промените в Левски са три, освен в системата на игра, като индивидуалности Андриан Краев, Филип Кръстев и Борислав Рупанов, вместо Шеху, Вандеркап и Марин Петков. Кордоба за Краев. Отново то най-близо до бранителите, когато Левски изнася. Уелтън. Дали пък неговата позиция от дясно не е поредното решение, което Станимир Стоилов се опитва да намери в стремежа си Левски да вкарва голове. Решение на Цунами е също Божидар Васев. Призна си Цунами, подаде ръка на Божидар Васов, много коректно и от двамата. На трибуна Сокол. Отговаря подобаващо на песните на гостуващите привърженици. Леви топка напред. Цунами има физическото и позиционно предимство спрямо Ивей Ромееш. Играта беше оставена да продължи. Дали Пламен Андреев не контролираше топката, когато тя му беше избита от Ивей Ромееш, без особено значение, защото всичко се разминава. Петрис. Дълго подаване към Уелтън. Виктор Митев се озова зад Уелтън, който го преодолява с дрибъл. Бразилец сменя посоката, но Митев разчете неговите действия. И още на Черно море подава за Здравко Димитров. Здравко Димитров с свежещо подаване пък за Ивей Ромееш, който препъва Кордоба. Авантаж от Никола Попов и дълга топка за Уелтън. И пак Виктор Митев действа така, че да спре бразилеца, но този път не е чисто, а посредством нарушение. И пак коректно отношение между футболистите на двата отбора. Това пък е позицията, която Цунами зе спрямо Ивей Ромееш, който по-скоро излиза топката, докато тя беше в двете ръце на Андреев. Отново Здравко Димитров. Отново Жереми Петрис. Краев ще понатрупа солиден брой точни подавания, не с Андриан Краев.
Филип Кръстев е изпреварен от Ивайло Климентов, полузащитник с доста енергия в своето представяне. Цунами. Отново Роналдо плътно до Рупанов в предни позиции. Дали пък и системата ни игра с трима централни бранители. Не кара Станимир Стоилов да играе пък с двама нападатели в отговор. Всички тези отговори може би ще чуем от Стоилов и Киселичко след матча. Рупанов, удар с глава на Рупанов. Той имаше много хубаво положение в края на матча срещу Черно море. Точно с глава, доста различно от настоящото. И тогава и сега стреляне точно. Още няколко акцента от евентуалните идеи на Станимир Стоилов. Хубави атаки имаше Левски срещу Павлък в лигата на конференцията, когато Георги Мянов играеше отляво. И дали пък не се търсят евентуални центрирания и от Амюанов, и от Уелтън. Ляво крило с силен ляв крак и дясно крило с силен десен крак. И тези центрирания вече са насочени към двама нападатели. Е точно подаване към Вендерсон Цунами. Ще видим ли днес транспаранти от блока зад трибуна Сокол. Говорим за жилищния блок, какъв транспарант имаше срещу Черно море. Двете егитки имат своята политически коректна и жаргонна дума за качка. След последния им двубой за купата през 2019 година. Ивей Румееш. Подаване за Божидар Васев. Той е пред Кордоба. Васев опита, може би пас за Здравко Димитров, ако гледаме начина, по който отигра скорошния футболист на Миньор Перник. Божидар Васев има победен гол на Герена с екипа на Царско село. А това е един от организационните проблеми в днешния ден. Малко повече време отнема проверката на гостуващите фенове на стадион Спартак и както видяхте от един от последните кадри, чак сега последните привърженици на сините влизат на стадиона. Уелтън. И пак също Виктор Митев. Дали това не е един от ключовите епизоди като индивидуално съперничество в днешния двубой? Димитров успя да се обърне през Жереми Петрис. Петнайсет минути футбол вече изминаха между Спартак и Левски. Митев. Това се беше Здравко Димитров, който не го атакува заради позицията си по терена. Нарушение срещу Жереми Петрис от Божидар Васев. Лукава усмивка на лицето на Васев. Говорейки за неговите голове, един от споделените голмайстори на Спартак Варна е Васев. И втория топ реализатор във втора лига за миналия сезон. След Мариан Тонев по това време от Марица Пловдив. Сега в Крумовград. А Пламен Андреев ще поднови играта с дълга топка. В коя зона ще отиде тя? Към Борислав Рупанов. Рупанов се пребори във въздуха. Два пъти той е човек, който игра с топката, но и двата пъти тя отиде в човек в жилто. Солко Сумберг. За Уелтън. Thank you.
двата отбора вече отправих първите си удари. Официално предупреждение и то е за Божидар Васев, доколко има връзка между сегашното единоборство и фала преди малко, вероятно не, защото жестът на Никола Попов беше за използването на лакътя от Божидар Васев, а не за натрупване на двете ситуации. Насилие, тук не успяхме да видим много ясно ситуацията, но Никола Попов беше на добра позиция. Жереми Петрис очевидно ударен, така че вероятно можем да се доверим на Попов. И от опитните български съдии. Това е Божидар Васев. Отляво на Климентов. Него дясно пък е Румен Руменов. Отпред остават Румеш и Димитров. До подаване, което Мехмед Сабри пресича. Спартак Варна взе само две точки от отборите в топ 9 и това се случи в последните два кръга. Равенствата с Черно море и Славия. Едно историческо съперничество днес, което естествено в историята е доминирано от Левски. Миланов. Филип Кръстев. И пак Виктор Митев срещу Уелтън. Размениха подавания Здравко Димитров и Божидар Васев. Хубаво подаване от Здравко Димитров за Васев. Той пък веднага пуска топка за Виктор Митев. Прекрасно заставане от Жереми Петрис, но явно топката го е докоснала, защото отсъждането е за корнер. Да, имаше контакт с десния крак на Петрис. Изпълнителя на корнера ще бъде с ляв крак. Това е Виктор Митев. Центрия на Митев е Монел. Мора го атакува, надскочен от Вендерсон Цунами. Може би ще се съгласите с подобна теория, но Вендерсон Цунами е един от бековете в FBET Лига, които са най-добри в въздушните единоборства. Божидар Васев възползва се от неточността в действията на Сумбрек, но Адриан Краев пресича и отнема топката от съперника, само за да я продължи към Георги Миланов. Добра скорост от Георги Миланов, преследван от Румен Руменов. Двама бивши съотборници в Литекс. Разговаряха приятелски преди двата отбора да излязат за загрявката си. Руменов и Миланов. Към Роналдо. Също Роналдо е Пламен Димов. Тъче за неговия тим. Тъч до аут линията за Спартак Варна. Логично, Левски изнесен много напред, без изобщо да има футболисти в жилото и в собствената си половина. С Павел Андреев облечен в черно. Петрис. Този път тъчите е за лескарите, които го изпълняват с хвърляне за Сумберг. Подаване за Цунами, той овладява. Уелтън се премести отляво. Лицето Георги Миланов от дясно и сега двамата комбинират. Ще влезе и навътре, за да стреля Георги Миланов. Прави го удар на Миланов, избит с глава от Пламен Димов. Край в добра размяна на пасове и с Кордова и с Сумберг. Левски успокои притежанието си. И Станимир Стоюв се завърна
към малко по-традиционни изглед на Левски. Аплодисменти от Станимирски Юв, от гостуващите фенове. И както винаги, дори по време на двобоя, Стилов им отговаря с същото. Можем ли да намерим фенове в България, които да харесват повече треньора си от тези на Левски? Уелтън. Прекрасни действия на Уелтън. Може би хубаво с позиционирането му отдясно, но сработи оптимално. И в средата, второто по време, Левски получава, ако не греши, първия си корнер. Изпълнител е Филип Кръстев. Много високо центрираната Филип Кръстев атакува на далечната града. Изчистване от футболист за синьо-бяло. Здравко Димитров срещу Уелтън. Можеха да бъдат конкуренти за поста на ляво крило в Левски. Иван Дичевски. Още една дълга топка, която Ивейро Меш трудно ще спечели от Цунами. И още едно доказателство за това, защото още едно единоборство, в което Цунами надиграва Панамец. Бив се отборник с Хосе Кордоба Фетър. А точно Кордоба често пази Ромеш. Доста подобни взаимовръзки в двата състава. Роналдо. Роналдо с подаване. Левски владее топката приблизително 2/3 от времето. Спартак Варна стреля по-често. А и веднъж го направи точно. Говорим за удара на Румен Руменов, който пава на дрея спаси. А Уелтън много бързо се изозовава отново отдясно. Роналдо. Между двама души трудно Роналдо ще се пребори. Божидар Васев игра чисто. Едно евентуално негово нарушение за Дуст пасажи от картон би било смъртоносно за Спартак Варна. Положение, че при него Васев ще бъде изгонен. Фантастичен дрибъл на Филип Кръстев. Ще успее ли да стреля Филип Кръстев? Прави гол, Левски повежда! 25-та минута, индивидуалната класа на Филип Кръстев се оказа твърде сериозна за Спартак Варна. Историчани са напред. Традиционният танц от Филип Кръстев. Докато ние гледахме радостта на гостуващите привърженици. Важен гол за Филип Кръстев, който се разписва за трети път срещу Спартак Варна през настоящия сезон. Ето откъде тръгна Филип Кръстев и през колко хора мина, за да стреля накрая на спасяемо за Иван Дичевски. И един от футболистите на Спартак Варна не успя да спре или поне да се събори и да извърши нарушение срещу Филип Кръстев. Толкова далеч владееше той топката от своите съперници, че изобщо не им даде подобен шанс Филип Кръстев, колкото до удара, след като беше свършил индивидуалната работа преди това, удара беше лесен. Но само той. Цялостно изпълнението на Филип Кръстев впечатлява. Кръстев нямаше гол в ФБТ Лига от 20 август, когато вкара при 4-0 срещу Хебър. Имаше едно сходно изпълнение на Филип Кръстев с екипа на Славия срещу Левски. Сините повеждат, макар и не за съблечени в жилото. Очакваме отговора на Соколите. Най-слабата защита в ФБТ Лига е тази на домакините. С 34 вече допуснати гола. До днес 33. До днес средно 2,06 попадения на матч в вратата на варненци. Йоанов. Препречи пътя Емануел Мора на Георги Йоанов. Получава жълт картон. Ясно е, че претенциите на Спартак Варна са, че Георги Мянов се е блъснал в Моура, а не обратното. Имаше ли
Категорично имаше движение в страни от Емануел Моура. Но нямаше друга опция Емануел Моура и това е оправдан картон. Първи гол за Левски от домакинското равенство срещу Локомотив Пловдив. 0-0 след това срещу ЦСКА 1948. 0-0 срещу Черно море на Тича. Филип Кръстев ще има възможността да добави асистенция към гола си, ако даде хубаво центриране. То отива отново към далечната града. Роналдо. Там трябваше да върне топката пред Иван Дичевски, който се бори от Рупанов. Виктор Митев с реплика към Борислав Рупанов, но амбиция да играе с топката от младежа. То скоро не излезеше като човек, който имал мисъл да нарани съперника. Но пък от друга страна го направи. Иван Дичевски с, може би, най-малка вина за гола на Левски от всички на игрището. Поне от тези в синьо и бяло. Този век Левски вкара два пъти по 7 гола срещу Спартак като гост. Един път за купата, един път за първенство. Погледна Иван Дичевски към някого. Най-голямата победа на Левски като гост в FBET Лига е 8-0 в Дупница срещу Марек. Но и успехът тук с 7-0 също впечатлява. А феновете на Спартак. Варна изобщо не се предават след допуснато попадение. И макар това, което виждаме сега с феновете на Левски, но тези на домакините ще трябва да пренесат енергията към футболистите на игрището. Иван Дичевски смяташе, че срещу него е отсъдено нарушение, но ще изпълни аут. Краев надскача Божидар Васев. Рупанов. Строполиса на тревата Иван Дичевски след изпълнението на аута и изглежда, че болката е в лявото рамо, което веднага налага Християн Христов да започне да загрява. И не само да започне да загрява, вече по екип Християн Христов. Ужасна новина за Тодор Киселичков. Християн Христов на 27 години изиграе един матч за Спартак Варна този сезон в FBET Лига. 90-те минути при домакинската загуба от Хебър с 0-1 на 5 август. Сега играта продължава. Смяната не е официално заявена. Андреев за турни Цунами, все пак Филип Кръстев. Кордоба, Цунами е свободен, получава от панамеца. Обратно към Хосе Кордоба. Здравко Димитров. Здравко Димитров за Ивей Ромееш. Свободно от ляво е Божидар Васев, но топката отива в Жереми Петрис. Роналдо. Миланов. Сабри пресича паса към неговия съперник.
още една изрителна топка напред, която отива на градите на Жереми Патрис. Там беше Андриан Краф, нямаше футболист от Спартак Варна, който да притесни скорошния играч на Царско село. Жереми Патрис. Той, Хадим Дя е от Хебър. Пиер Зебли от Локомотив Пловдив бяха част от тези над 20 привечени футболисти в Царско село през зимата. И ето, че някои от тях имат своето влияние в българския футбол, дори след закриването на Царско село. Уелтън. Събри изчисти топката, но я прати в крака на Уелтън, така че бразилица в наказателното поле. Георги Банов прескача за Андриан Краев. Удар на Краев, блокиран от Пламен Димов. Хубава работа от Тесон Костубърг срещу Здравко Димитров. Емануел Мора застава и блокира чисто Роналдо, но това е корнер. Информация от екипа ни. Доктора на Спартак Варна е имал съмнение, че травмата на Иван Дичевски е сериозна и той трябва да напусне игрището. Капитана на Спартак Варна е казал, трябва да остане на терена. Ето, че го прави. Сега ще трябва да защитава на вратата си от Вилдър на Левски. Този път изпълнението от Георги Мионов. Гредано преди това отсъдено нарушение. Дали на Роналдо, дали на Кордова. Важното е, че играта е спряна от Никола Попов. Иваната не разбраха точно на кого е фала. Андриан Краев. Според Никола Попов направи сходно действие от това преди малко на самия Божидар Васев, който пък сега беше ударения. Това Васев получи картон. Сега официално предупреждение и за Краев. А посягане с лявата ръка. Причината за картона. Друга топка за Румееш. И пак чисто физически Ивей Румен ще може да се добере до топката от Вендерсон Цунами. Впечатляваща статистика от Левски, която ни подсказва, че срещу отборите на последните 6 позиции класирането Левски е изпуснал само 2 точки. Първото равенство в септември София. По-простичко казано, когато Левски е супер фаворит, печели. Уелтън. Явно чисти игра срещу Уелтън. Ахмед Сабри, преследван от Борислав Рупанов. Още една демонстрация на огромното желание, с което Рупанов играе. Георги Мионов. Петрис. Роналдо на крилото. Петрис центрира в ръцете на Иван Дичевски, за когото ще бъде по-хубаво, ако трябва, когато ляга на тревата, да го прави на дясното рамо, което може би единственото му здраво в момента. Капитанска проява от Иван Дичевски при всички положения. В ролята на трети вратар в Черно море той дойде в Спартак Варна, за да получи дори капитанската лента. А конкуренцията на Тиче беше помрачителна. Бившият вратар на Левски Георги Георгиев плюс Иван Диогеров, двама от последните национални вратари на България. Петрис и Турмитев остави голата си на пъти на центрирането. Доста често говорим за Жереми Патрис днес. Естествено, човек, който постави оценките на футболистите на Левски, е Станимир Стилов.
който каза, че неговите футболисти вече са длъжни да намерят път към вратата. Ето, че го сториха. Благодарение, може би изцяло на Филип Кръстев. Точно той търси Борислав Рупанов, този път надскочен от Емануел Мора. Роналдо през трима загуби от Здравко Димитров. Веднага се търси дълга топка за Ивей Ромеш, която все Кордоба пресича без проблем. Сумбърг. Шведа може би му е приятно да играе в жълто. Никола Борисов. И пак Кордоба също Ромееш. Изчака Никола Попов. Тук помощ си от четвъртия съдя, който ще е на най-добра позиция. За да види кой е играл последен стопката. Явно това е бил Ивей Ромееш. Но по-назад трябва да изпълни тъча. Вендерсон Цунами за Филип Кръстев. Странно свободен Филип Кръстев. Краев. Нова рокада в Левски. Тя от няколко минути. Роналдо е на фланга. Много често Левски сменя позициите на хората в предни позиции. Уелтън. Филип Кръстев. Лески очаква и финансови постъпления от днешния ден, макар да звучи така казано малко странно това, защото от клуба пуснаха виртуални билети за днешния матч на цена от 10 лева. Станимир Стиов, Даниел Боримиров и Вълско бяха на среща с феновете във Варна. Втора такава среща за няколко дни. Центриен от Петрис, което е изчистено от Емануел Мора. Здравко Димитров в борба с Сонко Сумбърг. Тъча е за Левски. Андриан Краев. Колко ли пас е сгрешил Андриан Краев днес? Ето един такъв. Сякаш не са много обаче. Роналдо. Чиста позиция ли се включи Роналдо в разиграването? За сега атаката продължава. Петрис Краев. Отново повишава процента на точните си пасове. Цунами. Центриран от Цунами, но добра изява от Никола Борисов. Нека нотка на колебание у Спартак Варна, но капитан е тук, за да успокои събитията. И веднага да потърси дълга топка за Ивей Ромееш. Изглежда дългите топки ще се насочват към Ромееш и оттам евентуално той ще трябва да влиза в комуникация с Здравко Димитров, с Божидар Васев и с останалите. Не изглежда нещо в игровото поведение на Спартак Варна да се е променило след гола. Не изглежда матча да е много по-различен. Чисто игрово, откакто Левски поведе. Здравко Димитров. Божидар Васев. Удар на Васев с левия крак. Неточно изпълнение от триската на Спартак Варна. Много хубава атака от Соколите. А тук не се разбраха оптимално добре Сумбърг и Петрис, кой точно да покрие Здравко Димитров. Стигна се от това Сумбърг да сочи на Петрис, той да вземе Здравко Димитров, но докато това се случи, той подаде на Божидар Васев. Моментален удар от Васев. Трудна позиция и това доведе до неточност. Спартак Варна се бори с най-силната защита в първенството. Цифрите са красноречиви. Левски е допуснал само 7 гола. 0,47 средно на двубой. А в момента левскарите са в поредица от два мача без допуснато попадение. Цунами. Добре се спря Вендерсон. Цунами. Краев.
с огромна лекота и самочувствие паса за Петрис. Той центрира Борисов с глава. Това ще е тъч в полза на столичани. Които знаят каква е цената на успеха. Завръщане в топ 4. Една възможност за Спартак Варна да разгърне своята скорост, но тя не е оползотворена. Една стопка за Павел Андреев. Много млади капитани, много млади вратари днес от двете страни на терена. Иван Дичевски на 21 години, роден през 2001 година. Павел Андреев роден през 2004-та. В момента Андреев е на 17, но не му пречи да е капитан в Левски. Станимир Стилов отдавна заяви, че капитан в Левски ще бъде вратаря. Значи, средната възраст на Андреев и Дичевски е 19. Димитров с пата за Божидар Васев. Ромееш стартира и веднага дълга топка към Ивей Ромееш, но пак Хосе Кордоба е прецизен срещу бившия си съотборник. Аплодисменти все пак от Тодор Киселичков. Явно това е концепцията, която Спартак Варна спазва в атаките си. Мехмед Сабри. Още един пас към Ромееш, който е пресечен. Но той си взима топката от Филип Кръстев и моментално търси Здравко Димитров. След малко ще видим дали Здравко Димитров не е бил в засада. В момента той играе 1-1 с Желеми Петрис. Здравко Димитров за Мехмед Сабри. Много лек удар с левия крак. И ето, че Здравко Димитров наистина е бил в засада. Но играта няма да бъде спирана, макар че флага беше вдигнат, защото Левски атакува. Роналдо. Бразилеца все още е на крилото. Георги Мионов. Блокиран от Пламен Димов, но и изритан от Пламен Димов. Чиста игра от футболиста на Спартак Варна. Ивей Ромееш. Събри. Сътрението отива в ръцете на Дичевски, както и удара преди малко на Мехмед Събри. На Павел Андреев. Извинете ме. Уелтън. Беше до края концентрация. Триан Уелтън. Това е засадата на Здравко Димитров, която беше маркирана. Спорно. И тук без помощта на линиите трудно ще бъдем 100% категорични. Беше или не беше Здравко Димитров в засада. Някой казва, че и с линиите не можем да сме 100% убедени. Спартак Варна получава аут. Добавените минути са 2. Оставащите секунди до края са стотина. Даже по-малко. Няма да видим и малко отгоре. На тези 2 минути. По-важното е какво ще направи Спартак Варна при това притежание. Извеждащо подаване за Виктор Митев и отново много хубаво заставане на Жереми Петрис. Опази топката Петрис от нахуващия Виктор Митев, който претендира, че е бил задържан от Жереми Петрис, само че Петрис беше между топката и Митев, така че трудно ще бъде отсъдено нарушение в полза на Спартак Варна. И тук не говорим изобщо дори в коя част на терена. Виски търси спокойни последни секунди.
Спартак Варна няма намерение да ги осигурява, но паса към Здравко Димитров е точен. Филип Кръстев. Няма да има допълнителни секунди от Никола Попов към добавените 2 минути в първата част. Изумителните индивидуални качества на Филип Кръстев в средата на първото по време се оказаха решаващи, за да може Левски да води на Спартак Варна на почивката с 1-0. Попадението на Кръстев дойде от 25-та минута. Ние се разделяме за кратко от Варна. Останете с коментарното ни студио, а след малко отново ще бъдем на стадион Спартак. БГ. Навсякъде сте. Световно признат за най-добър сайт за футболни залози. 100% начален бонус спорт до 300 лева плюс до 30 лева безплатен залог. Твоята игра на друго ниво. FBET. Тръпката е навсякъде с нов по-голям награден фонд от 650 000 лева за FBET Лига. Спортен автомобил и 50 000 лева. Завръщаме се на стадион Спартак в град Варна, за да видим могат ли домакините да отговорят на изоставането в резултата, което имат след първото по време, благодарение на фантастичния индивидуален пробив на Филип Кръстев, завършил с изключително ефективен удар и по този начин Левски поведе в резултата. Трябва да кажем, че гостите от София не са допускали гол, когато излизат извън столицата през настоящия сезон, докато ние отново гледаме попадението на Филип Кръстев. Всички голове, които Левски допусна като гост, са в София. 3 от Локомотив, 2 от Славия и едно попадение от ЦСКА 1948 в Бистрица. Останалите 3 визити във Враца, Стара Загора, съответно срещу Ботев Бероя и Натича срещу Черноморе завършиха без сините да допуснат гол. Без смени в двата отбора за началото на второто по време, така че явно и двамата старши треньори са до известен степен доволни от това, което виждат на игрището, след като не виждат пък и причина за ранна промяна, още преди да започнем втората част. Двубой номер 87 в историята на това съперничество в FBET Лига. До момента Левски има 59 победи при 18 равенства и 9 поражения. Голът разлика вече 181-57. Във Варна са изиграни логично половината от тези 86 матча. В тях Левски има 22 победи, 13 равенства и 8 поражения. При гол разлика вече 70-34 за столичани. Начало на втората част. Набързо през същите 22-ма, които започват второто по време за Спартак Варна, това са Иван Вичевски, Никола Борисов, Пламен Димов, Емануел Мора, Виктор Митев, Румен Руменов, Ивайло Климентов, Ахмед Сабри, Божидар Васев, Здравко Димитров и Ивей Ромееш. За имащия аванс в резултатите им на Левски, Пламен Андреев на вратата, напред Джереми Петри, Сонко Сунберг, Хосе Кордова, Цунами, Филип Кръстев, Андриан Краев, Георги Миланов, Роналдо, Уелтън и Борислав Лапанов. Георги Миланов край мачето за корнера. Жереми Петрис центрира с първото докосване. Рупанов стреля с глава. Още една такава възможност за Борислав Рупанов. Трето центриране, което попада на главата му в последните два мача, но и този път той е направил опасен удар. Пламен Андреев пък свръх спокоен извън наказателното си поле. Владява на гърди. А претенции от Ивей Руменш, може би, че бил избутан от футболист на Левски. Ситуацията е подмината от Никола Попов, може би в момента пък проверявана от Георги Иванов, вар съдята днес.
Да, този жест в момента на Никола Попов с лявата ръка е красноречив. Ситуацията се проверява. Явно пък и проверката е приключила. Ивал Климентов с подаване напред, което Сонко Сумбърг пресича. Румееш. Доста трудно му е на Ивей Румееш, защото Хосе Кордова и Вендерсон Цунами, които в най-голяма част от времето срещу него играят доста добре. Нарушението е на Уелта, а не срещу бразилеца. Потърпевшия е Мехмед Сабри. Лески няма загуба в 19 мача срещу Спартак Варна. Ето тук дойде пък нарушението. А после настъпи Лойотън, вероятно без умисъл. Паднали на тревата Мехмед Сабри. Иначе в тези 19 мача, последните 19 са Спартак Варна. Лески има 18 победи, от които 11 са поредни. Здравко Димитров. Обърна се Здравко Димитров с лице към вратата. Удар на Божидар Васев, който може би се отби в Ивей Румееш. Още на центриране, което Венерсон Цунами пресича Климентов. Стреля Климентов! Феноменален гол! 1-1 Спартак Варна изравнява. Ивайло Климентов е човека, който се разписва в 48-та минута. Матча на красивите голове във Варна между Спартак и Левски. Надпревара между Филип Кръстев и Ивайло Климентов. Кой вкара по-красивото попадение, но двата гола бяха изключително различни, макар и на същата врата. Ако Филип Кръстев преди малко навърза половината отбор на Спартак Варна и стреля с лекота, тук всичко се криеше в завършващия удар. Неточността обаче идва от Филип Кръстев и начина, по който той изчисти топката. Иначе, предполагам се съгласен, няма никакво съмнение, че гол е редован и топката премина гол линията. Вероятно нямам и никакво съмнение около това, че Пламен Андреев не крие кой знае каква вина в гола. Истината е, че ако Филип Кръстев беше изчистил силно топката, защото Филип Кръстев не успя да оцели, изобщо нямаше да се стигне до този удар на Ивайло Климентов и че беше трудно за Адриан Краев с оглед времето, с което разполагаше, да се приближи до Климентов и да блокира този удар. Гол за варненци, двубоя ще бъде интересен. Очевидно и през второто по време. Очевидно е, че Спартак Варна няма да се предаде толкова лесно пред без съмнение по-добрите качества на съперника. Ивайло Климетов привлечен е в Спартак Варна от ЦСКА 1948. Още една атака за Спартак Варна. Здравко Димитров. Пресеван от Андриан Краев, което означава, че не е на своята позиция Жереми Петрис. Но центрирането е неточно. Първи гол за Ивайло Климентов, откакто се присъедини към Спартак Варна. Припомним, че варненци имат две поредни равенства. Лески пък с 4 поредни ремита. Възможност за Роналдо. Ура, Филип Кръстев! 2-1 за Лески! Моментален отговор от сторичани, които няколко минути след като допуснаха гол, се реабилитират за него и това важи в огромна степен за Филип Кръстев. Още един красив гол. Още едно хубаво изпълнение в добоя Филип Кръстев, който преди малко не успя да изчисти добре топката. Сега я прати по оптимално добрия начин във вратата на Иван Дичевски, защото това е втори гол в добоя и четвърти срещу Спартак Варна през сезона. Индивидуалната работа на Уелта на фланга. Осигури си позиция да центрира Мехмед Сабри, макар че центрирането не се превърна в асистенция. Беше от ключово значение за гола на Филип Кръстев. Не трябва да очакваш от Уелтън, че ще центрира и ще играе изобщо единствено с десния си крак, защото в случая бразилеца даде ключовия пас с левия, а не с по-силния си десен крак. Все пак трябва да бъде отчетена ролята и на Роналдо, който затрудни Божидар Васев и може би дори Роналдо игра с топката, за да даде асистенция на Филип Кръстев. 2-1 за Левски.
И ето, че тима на Станимир Стоилов се разписва повече от веднъж в един и същи матч за първи път от 18 септември, когато съперник беше ЦСКА. От тогава вече 6 гола в 8 официални двубоя. Всичко можеше да е много по-различно, ако секунди преди гола Спартак Варна беше развил контратак, която поне да стигне до удар и да не даде шанс на Левски да организира мигновено след това нападение. Георги Мионов, блокиран от Пламен Димов, връща назад за Цунами. Още един въпрос, който би могъл да възникне на фона на резултатите на Левски този сезон, е зависим ли е прекалено много тима от своята защита. Какво имаме предвид? Всичките 8 победи на Левски до момента през сезона са на 0. Няма нито един случай, в който Левски е допуснал гол и е спечелил. Тима има и 2 нулеви равенства, което оформя забележителната бройка от 10 чисти мрежи. Днес такава няма, но пък Левски води. Петрис. Пънатът е Виктор Митов и това е нарушение. Игра с топката Виктор Митов, но в един момент беше паднал на тревата, а Цунами я владееше и тогава дойде още едно препъване. Огромна радост за Станимир Стоилов е да вижда негови отбор да вкарва. И то два пъти за по-малко от час. Благодарение на двата гола на Филип Кръстев. Само след малко Спартак Варна ще промени футболистите на игрището. Филип Кръстев центрира удар с глава на Краев. Иван Дичевски без абсолютно никакъв шанс да се намеси. Тръгна напред, но недостатъчно. Краев можеше да го прехвърли. Много рисковано подаване за Митев. Родни Антуи. Футболиста, който ще включи от резервната скамейка. Тодор Киселичков. Определено офанзивен футболист. За Спартак Варна. Все още не виждаме от роднието и това, което виждахме от него в Царско село. А именно много голове. Хореография от привърженици на Спартак Варна в трибуна Сокол. Мечени Драландеца, роднието и вкара 9 пъти в 20 шампионатни сблъсъка за Царско село. Но, откакто вкара последния си гол за разформировъчния столичен тим, не се е разписвал. А това беше през сезон 2019-2020. Антуи. Той замени Мехмед Сабри. Ивей Ромеш центрира на Здравко Димитров, включва намеса от Сонко Сумберг. Рупанов. Рупанов печели въздушните единоборства, но може би нещо върху което може да работи е да бъде по-ефективен от там нататък. Естествено, нормално, когато един тинейджър влиза в мъжки футбол, да не е перфектен от първите минути на трена Уелтън. Уелтън, възможно за бразилец, слаб удар на Уелтън и спасяване от Иван Дичевски. Много често в подобни ситуации роднието и завърта топката към далечния ъгъл. Тук не се получи. Играното на Уелтън Фелипе. Роналдо пък отнема от Виктор Митев. Нарушение. Небождар Васи също Андриан Краев. Леко напомняне. Васи има картон. И
Вей Ромееш отива като десен халфбек, а Рони Антуи напред с Здравко Димитров. Стратегията от Тодор Киселичков. Силно разочарован на пеката Мехмед Сабри. След излизането си от игра. Не е престъпление да изпуснеш лоята на крилото. Случва се на всеки десен бек, когато играе срещу бразилеца. Проблемът е, че това даде аванс на Левски след последвалата ситуация. Както казва и Тодор Киселичков, цитата е от след сблъска със Славия. Не ни достигна класичка и рутина. Пожела си атмосфера по трибуните, като в двубоя си в Черно море. Ами, получава го. Киселичков, но може би отново опираме до тази класа и рутина на Спартак Варна. Най-малкото е неприятно, точно когато си изравнил, отново да допуснеш изоставане. Сблъсък между Митев и Краев тук. Пък напомнянето е, че Краев има картон. Но и тук, както и при Бождар Васев преди малко, е излишно да говорим за втори жълти. А трети човек с официално предупреждение е Мануел Мора. Иван Дически подновява играта. Дълга топка за Здравко Димитров. Този път Петрис не успя да опази топката и не е малка тази победа, която Здравко Димитров извоюва. Левски да изпълнява тъч близо до своята аут линия, а не аут от плана на Дрен, защото при аут щеше да последва изрителна топка напред, а сега Спартак Варна има възможността да стане малко по-високо по терен и да отнеме топката от Левски в опасна зона. Това не се случва, защото сините от София изпълняват тъч малко по-напред. Жереми Патрис се старае да печели терен с тъчовете, както всеки футболист. А сега вече тъчите е в половината на Спартак Варна. Гледам към Станимир Стилов. Още малко с тези тъчове и Левски ще стигне до корнера. Този път по-различно изпълнение от Петрис навътре по терена към Цунами. Той опитва да комбинира с Уелтън. Спартак Варна отнема и Вееш в ролята, в която довърши предишния матч с Славия като халфбек. Сумерк се отказа Ивей Ромееш да го преследва, въпреки че беше много далеч от зоната си. Румен Руменов. Изключително креативен халф е Румен Руменов, но не се трудно да разгърне потенциала си. А тук е извършил и нарушение. Беше футболистът на Арда. А е на ЦСКА. Ли беше Лъртен от Пламен Димов? Видява нещо Никола Попов? И ще има забележка и към двамата. Още една висока топка, за която Борислав Урпанов се бори с всичко, на което е способен.
Божидар Васев. План Андреев трябва да бъде внимателен. Топката все пак прехвърля вратата му. А Божидар Васев е играл последен с нея. А на хореографията на Спартак Варна от преди малко. Гостуващите привърженици отговарят подобаващо. Рядко срещаната липса на победи при Станимир Стоилов. Всъщност никога до сега невижданата липса на победи при Станимир Стоилов от 5 мача може и да приключи. Ако сравним двата престоя на Станимир Стоилов начело на сините, при първия той изигра 155 двубоя. Като старши треньори спечели 68% от тях. Откакто се завърна на Герена, това е мач номер 51. И процента победи, без да броим днес, е 58. Разликата не е чак толкова голяма. Общото е едно. Печелят се трофеи и се играе силно в Европа. Има ли засада на родния Антуи? Естествено, че за сега играта ще бъде оставена. Антуи. Сам играе Антуи. Удар на родния Антуи. Блокиран от Хосе Кордоба. Явно засада нямало, защото играта продължава. Румен Руменов. Двойно подаване с Ивей Румен. Ще се получи комбинацията между българин и панамеца. Спартак Варна изпуска още един добър шанс да контратакува по-добре, отколкото действително го направи. Но за едно не можем да разкритикуваме соколите. Те не се отказват. Аз Станимир Стоилов привиква Марин Петков. Роналдо получава картон за един оборот, което виждате. Роналдо, Сезар, Суареш, Дос Сантос. Румен Руменов. Ръцете на Пламен Андреев. Читайки и работа на Роналдо днес, и тази на Уелтън, и на Вендерсон Цунами. Медийна спекулация, дали е факт, не знаеме, че Станимир Стоилов е имал разговор на висок тон с бразилците на Левски за формата им. Уелтън е без гол от 18 септември, Роналдо от 7 август. А Роналдо, предвид положенията, които получи до момента през сезона, съвсем спокойно можеше да има 10 на гола. Но днес без Уелтън и Роналдо Левски нямаше да стигне до гола за 2 на 1. Не и по този начин. Петрис. Тачия е за Спартак Варна. Такова е отсъждането. Краев. Още един тъч е за Спартак Варна. Денис Баланюк пък ще е отговора на Тодор Киселичко. Спартак Варна ще изиграе с типичния централен нападател, с който разполага. А не само Марин Петков ще бъде включен в действието. Това само с малко, когато смените бъдат официално извършени. Здравко Димитров ще се пребори с Жереми Петрис. Задържан е Здравко Димитров и Петрис получава абсолютно логичен жълт картон, но и нужен жълт картон, за да бъде спрян Здравко Димитров. Жълт картон за Петри от Левски. Опасност пред Пламен Андреев. Здравко Димитров.
Отиграва на Здравко Димитров, 2-2. Топката е засечена от Пламен Димов. Един бивш играч на Левски асистира на друг бивш играч на Левски. И Спартак Варна изравнява за 2-2 срещу сините от София. Денис Баланюк, който трябваше да се появява на терена, буквално беше върнат, защото резултатът е изравнен. От статично положение Спартак Варна се разписва и забележете разликата в реакцията на Здравко Димитров и на Пламен Димов. Изключително смирен в момента в кадър Здравко Димитров с леко стискане на юмрука и бурна, но все пак разбираема радост от Пламен Димов. Много хубаво отиграване с глава, което не дава шанс на Пламен Андреев да се намеси. Впечатляващ характер от Спартак Варна. Смените в Левски се превръщат в факт. Марин Петков и Келиан Вандеркап влизат на терена, независимо от попадението, което Левски получава. Играта напускат Роналдо и Борислав Рупанов. Напуска номер 18 смяна в Левски. Роналдо, негово място номер 7, Келиан Вандеркап. Означава ли това смяна на стратегията от Левски и преминаване към трима централни защитници? Изглежда да. Вандеркап с Сумберг и Кордоба, халфбекове, Цунами и Петрис. А Марин Петков може би в тройка напред с Георги Мионов и Уелтън. Денис Бълнюк за сега няма да влиза. В последните 6 мача, забележете, с днешния, Спартак Варна има повече вкарани голове от Левски. 5-4. Всичко това е отбор, който няма футболист с повече от 2 вкарани гола. Краев. Здравко Димитров. Тактично отиграване, но пък е неуспешно от Здравко Димитров. Пламен Димов се разписва за първи път с екипа на Спартак Варна. А той има гол за Левски в FBET Лига. Има гол и за Черноморе в елита, така че ето един футболист, който се разписва в FBET Лига и за двата варненски тима. Макар да е защитник. Отбора на Соколите без съмнение подобрен от Тодор Киселичков. Чести игра също Георги Мионов. Но точно извеждащо подаване към родния Туи. Мисли се в Спартак Варна включване на Проспер Менди. Защото с Ивей Ромеш като десен халфбек тази позиция с колите имат силно офанзивен футболист. Проспер Менди обаче играе като ляв халфбек. Иначе Вей Ромееш има опит като халфбек и в Етър. И то, когато част от тази защитна петица беше се Кордова. Решението е в полза на Спартак Варна. Марин Петков пък с нова възможност да играе на върха на атаката на Левски. В миналият двубой с Черноморе Марин Петков, който е водещ голмайстор на сините с 4 гола, започна от първата минута. Неговите голове през сезона на практика са 5, защото той вкара и при победата на България срещу Гибралтар. Младен Кръставич е използван като ляв халфбек. Може би не е най-позитивното за
Марин Петков да играе в националния и в Левски на различни позиции. Но Младен Кръстайч и Станимир Стоилов са двама души, които имат толкова големи футболни познания, че не трябва да ги упрекваме в различните им идеи за Марин Петков сякаш. А внимание, защото Здравко Димитров след секунди ще центрира от позицията, от която преди малко даде асистенция. След нарушението на Филип Кръсев срещу решимо си отборник. Вижда се дори пяната поставена от предишното изпълнение пред Здравко Димитров. Този път доста по-разочароващо. Колебани обаче за плаване на Андреев. Румен Друмов не успя да реагира. Митев и Уелтън се удариха ужасно. Много бърза реакция трябва да има и от двата медицински щаба, защото без умисъл и в опит да спечелят топката, Уелтън и Митев пострадаха много сериозно. Двамата се хванаха за главата още преди да паднат. Пазва в добоя, която ни позволява да погледнем и към по-интересните статистически факти от началото на двобоя. Запазва се тенденцията Левски да владее повече, но Спартак Варна да стреля по-често. Корнерите са равни. Спартак Варна има повече удари. Повече точни удари и повече неточни удари. Иначе притежанието за Левски все така е. С по-голям процент. Още аплодисменти към Станимир Стоилов от феновете на Левски. В този момент пък Цанко Цветанов е човек, който дава инструкциите към футболистите на Левски. Левски започва да вкарва днес, но започва и да допуска. Ако средоточим върху последните резултати на столичани в хода на четирите матча, и то забележете с какви съперници. Черно море, Натича, ЦСКА 1948, Локомотив Пловдив, плюс гостуване Септември София. Във всички тези четири матча Левски допусна един гол, нанес на коритото, вече е с два. Точно се завърна след контузия Виктор Митев и буквално не може да стои на краката си. Далислав Боев влиза на негово място, неговия заместник е като ляв халфбек, докато беше контузен. Виктор Митев вкарал феноменалния гол срещу Септември София по-рано в столицата през този сезон. Срещу столични тимове Спартак Варна има 5 загуби и 2 равенства. Но и двете равенства са в София. Желая максимално бързо възстановяване на Виктор Митев, защото всичко личи, че неговото състояние изобщо не е добро в момента. Смяната официално е извършена. Димитров. Трудно технически подаване с външен фаут за родния туист. Супер да се справи пък Сонко Сумберг. Здравко Димитров не намери Румен Друменов. Кордоба. Цунами стартира, но паса отива в краката на Никола Борисов. Този Вейро Меж.
Божидар Васев, препънат от Филип Кръстев. Деликатна ситуация. Филип Кръстев се отървава без официално предупреждение. Картоните през втората част са само за футболисти на Левски, което също е положителен атестат за подобрението в Спартак Варна. Въпросите картони са на хората, които сега си размениха пас, Петрис и Краев. Хубаво подаване от Андриан Краев за Вендерсон Цунами. Кордоба. Странно спокойно е на стадион Спартак в настоящия момент. Цунами за Кръстев. Той е добре надясно за Петрис. Ще подели се едно за Уелтън. Петрис прави го. Но бразилец е надигран от Емануел Моура заради липсата на прецизност в първото докосване. Нещо повече, топката е за Спартак Варна. За първи път Тодор Киселичков като старши треньор се изправя срещу Левски. Естествено правил го много пъти като футболист. Най-много мачове Киселичков играл срещу Ботев, Гълбова и Монтана по 4. Вече има победа срещу ЦСКА, а не се на път да вземе точки, точка от Левски. Естествено до края има много време. С темпото, в което падаха головете между 48-та и 66-та минута. До края има време и за повече от едно попадение. Петрис. Андриан Краев. Георги Миланов. Дрибълно отиде към десен край, което може би поизненада Румен Руменов. Левски получава още един тъч. Възможността за Левски Уелтън, обаче е блокиран с тяло от Никола Борисов. Дълга топка за Родни Антуи. Нарушение срещу Родни Антуи от Сонко Сумбър, което ще бъде гарирано с жълт картон за шведа от Никола Попов. Въпросът е, имаше ли смисъл от това нарушение и имаше ли пък такова от друга страна, защото изглеждаше, че Пламен Андреев ще увладее топката. Тук дори не се вижда къде е единоборството, а топката е в Пламен Андреев. Сонко Сумър кидеше като човек, който се постара да не извърши нарушение, но много близо до ситуацията беше Вентислав, т.е. Димитър Русев, така че той имаше по-хубав поглед върху нещата от нас. Продължена топка, която отива в ръцете на Пламен Андреев. Игра на Уелтън. Бождар Васев очевидно сам е загубил равновесие. Не беше чиста играта след това. Не получаващия жълт картон Борислав Боев. Изключително далеч от зоната си. Младият футболист. Спартак Варна официално предупреден. Възможността за Георги Миланов да покаже високото качество в центриранията си. Келен Вандеркап продължава за Марин Петков, макар да не е до края сигурен, че това беше идеята му. При всички положения не се получи.
достатъчно като брой възможности за още промени в матча. Велислав Боев и Родни Антуи, включените футболисти от проекта за Спартак Варна, но остава още само едно спиране на играта на Тодор Киселичков. Стремир Стоюв пък пусна Марин Петков и Келен Вандеркап, но пък наставника на Левски има шанс да спира играта още два пъти. И следващата пауза от гледна точка на столичани ще бъде за да влезе в игра Асен Митков. Левски идва и играе във Варна с много млади български футболисти. Много казваме като количество. Филип Кръстев, Марин Петков, Борислав Рупанов, сега Асен Митков. Разочароващо от Пламен Димов. Марин Петков с глава, Климентов изчиства. Цунами. Много добра работа от Ивей Ромеш. Да, топката отиде в обсега на Георги Миланов, но тотално я промени Ивей Ромеш и мал шанс по-скоро за него е, че Левски получава корнер. Не трябваше да пуска паса да минава и Ромеш се справи. Въпросът е дали няма да последва опасност след тъгови удар. Георги Миланов. Центрира Георги Миланов. Сонко Сунберг изстрелва топката към вратата на Дичевски. Нова възможност за Левски. Удар с глава на Сунберг и супер спасяване от Дичевски. Сонко Сунберг изпусна два пъти в рамките на няколко секунди в наказателното поле на Спартак Варна, което не е добър атестат за дефанзивната работа на Соколите. Още повече, че на практика 3-1 оборства бяха загубени. А всъщност тук Румен Руменов беше човека, в когато се удари топката. Но ето тук два пъти последователно футболисти на Левски играят с глава. Здравко Димитров, преследван от Хосе Кордоба. Чиста игра на Кордоба, въпреки претенциите на домакините. Уелтън. Защо него е Румен Румов. Уелтън все пак центрира, Дичевски избива. Родината и вместо да чисти, реши да повежда топката. Филип Кръстев, рикошет, корнер. Не беше толкова далеч, че Филип Кръстев от своя хет-трик, но тук трябваше да стреля с десния крак. С десния вкара първия гол, с левия втория. Тук много рисковано действие от родният и подари възможност на Филип Кръстев за удар. Филип Кръстев с десен крак. Кръстев. Попречиха си Марин Петков и Цунами в много добра позиция да стреля, беше бразилеца, но може би не подсказа на Марин Петков да му остави топката. Никола Борисов. Трябва да бъде внимателен срещу Уелтън. Кой игра последен с топката? Това е бил Никола Борисов. Най-накрая Денис Баланюк ще се появи на игрището. Смяна, която беше заявена още при резултат 2-1 за гостите. Иронично за Денис Баланюк, почти не сменявам титуляр. Така и не вкарваше голове. Разписа се два пъти срещу Славия и точно в този момент остана на резервната скамейка за следващия двубой. Божидар Васев приключва с участието си в днешния ден. Точно той щеше да излезе преди малко, за да отстъпи позиция на Баланюк. Така че идеята на Киселичков не се променя, а се измества във времето. Дали обаче Станимир Стоюв няма да променя своята стратегия, защото информацията е, че Асен Митков ще замени Жереми Петрис. Той въде. Още време Стоюв да размисли, но той е човек, който е последователен в идеите си. Уелтън. Продължава Уелтън със своя дрибъл. Двама не успяха да му отнемат. Андриан Краев продължава за Петрис, но подаването е неточно и Спартак Варна контра атакува. Здравко Димитров. Баланюк вече е една от опциите пред Здравко Димитров. Румееш е свободен от другата страна. Здравко Димитров играе сам. Спрян от Жереми Петрис, но все пак корнер за Соколите.
Здравко Димитров и футболиста на Спартак Варна, който е замесен в най-много голове от началото на сезона. Вкарал е един, асистирал е за 4. Топ асистента за Спартак Варна е Здравко Димитров. Може ли тима на домакините да взриви трибуна с околопредта, която ще изпълнява този корнер Велислав Боев? В крайна сметка той беше опцията за центриране, а не, например, Здравко Димитров. Няма нарушение срещу Боев. И пак Здравко Димитров. Чудесен поглед, но малко повече прецизност. Можеше да има припас към Румен Румов. И веш. В наказателното поле е Панавеца, но неговия сънародник Хосе Кордоба за пореден път го спира чудесно. Изби топката Никола Борисов, после си я хвана, за да забави бързият тъч от Лески и получава жълт картон централния бранител. Андриан Краев се обърка, че излиза и тръгна към страничната линия, виждайки, че Асен Митко ще влиза в игра, но смяната е за Жереми Петрис. Може би Келен Вандеркап ще отиде сега като десен бек. Сумберг и Кордоба в центъра на защитата. Обичайно Асен Митков е полузащитник. Не е много важно кой ще играе в края на синята защита, макар и не за жълто, защото там все още съперник е Здравко Димитров, когато Спартак Варна атакува. Здравко Димитров на теория е по-бърз от Келен Вандеркап, но пък нидерландецът е по-свеж. Все пак вече говорим за 89-та минута. Здравко Димитров направи доста спринтове в предни позиции. Асен Митков. Категоричен Пламен Димов, но удари в ребрата Асен Митков. Здравко Димитров. В случая също Андриан Краев. Много труден за спиране е Здравко Димитров. Ивей Румееш. Нарушение на Георги Мюанов срещу Здравко Димитров. Авантаж от Никола Попов. Корнер на Спартак Варна. Хосе Кордоба няма шанс да достигне до топката. А от първата до 90-та минута двата отбора дават абсолютно всичко от себе си в единоборцата. И последните няколко секунди го доказаха. Още един корнер, който няма да бъде изпълнен от Здравко Димитров. Последните стандартни ситуации, стандартни положения в матча доведе до гол. Този път не се стига до удар с глава, но Здравко Димитров с възможност да довърши започнато от преди малко. Опита се да се изработи нарушение срещу Асен Митко. Здравко Димитров. Марин Петков. Чудесно отиграване в защита от Ивал Климетов. Превъзходно спиране с петта от Андриан Краев. Паса му обаче е докоснат с футболист в синьо. Нарушение в полза на Лески. Бързо изпълнение към Келен Вандеркап. Митков. Ще успее ли да центрира Келен Вандеркап? Не заради още едно добро отиграване от Климетов. Изчистването му обаче отива в Филип Кръстев, който не е прецизен в своето докосване. Когато си дал всичко от себе си в хода на целия матч, нормално в края да си изморен, да не мислиш трезво и да не си абсолютно 100% прецизен във всяко едно отиграване. Митков пък се подхлъзна. Може би ще съгласите с подобно мнение, може би не, но от гледна точка на влагането в двубоя без забележки към двата тима. На 11 май 2005 година във Варна с Станимир Стоилов Лески бие с 7-0. Тогава Даниел Боримиров се разписва. Георги Чиликов пък вкарва хетрик. Ето че
много години по-късно ситуацията на терена е доста, доста различна. И все пак Левски с шанс да спечели дубла, но Келен Вандеркап просто не е десен бек. Има една опция за Левски в края на защитата. Тя се казва Патрик Габриел Галчев, но след това не получава шансове и сигурно Станимир Стилов знае защо. Левски към пето последователно реми. За сега отговора е да, но пък има секунди до края от петте добавени минути, в които Левски да опровергае кризата от към резултати. Почти никой на Герена не говори за игрова криза, а за криза от към резултати. Так Варна пък изглежда като тим, чието представяне на терена, но и печеленето на точки вървят в сходяща линия. Дичевски. Краев с глава. Руманов с глава. Кордоба с глава. Ивей Ромееш. Задържи Ивей Ромееш. Продължава Панамет със способен. Спартак Варна на чудо в последните секунди. Здравко Димитров ще играе един на един с Келен Вандеркап. Обръща се Здравко Димитров. Там е Асен Митков, който подсигурява нидерландеца. Здравко Димитров центрира. Разминава се с топката Сонко Сулберг, но за огромно щастие на сините фенове от София до топката по-близо беше Пламен Андреев, отколкото футболист на Спартак Варна, защото това щеше да е фатална грешка. Денис Баланюк. Беше на оказалата се най-добра позиция. Здравко Димитров. Добре игра на Асен Митков, за да отнеме топката и напрати на пъти на Велислав Боев. Игра с ръка на Келен Вандеркап. Тя не изглеждаше в наказателното поле. Но все пак, дали последният голям шанс в матча няма да бъде за Спартак Варна? Припомняме, че това е тим, който спечели само един двубой от началото на сезона. Много далеч от наказателното поле. Но дали пък ръката на Адриан Краев не беше до тялото? В противен случай Спартак Варна ще получи корнер, така че да приемем, че не това е решаващия фактор, а как Левски ще се защити. Здравко Димитров, сега вече корнер за Спартак Варна. Но не можем да кажем за Левски, че справедливостта е възтържествувала, защото този корнер идва 40 секунди след, като ще бъде предишния. Мощно Спартак от трибуните в подкрепа на домакинския тим. Ще понесе ли голямата изненада Спартак Варна днес на гърба и на три точки? Пламен Андреев отново неубедителен във въздуха. Ивайло Климентов. Още ново въздушно единоборство. Родният Туи запазва топката. Добър дрибъл от нидерландеца. Здравко Димитров очаква подаване отляво. Антуи играе сам. Така и не подава родният Туи на когото и да било. Все още родният Туи пада на тревата на Туи. Денис Баланюк. Възможно Спартак Варна. Баланюк. Укриница не стреля. Климето ще го направи. Удара му е блокиран. Спартак Варна получава корнер. Ще забави ли Никола Попов играта? Вероятно не, защото претенциите на родният Туи за нарушение няма как да се вътре в наказателното поле. Въпросът е защо Денис Баланюк не си осигури пространство за удар. Климентов кара подобен удар, но този път имаше близо до него футболист в жилото. Спартак Варна може би ще изпълнява късо в опит да забави времето или се отказаха от тази идея, защото Румен Руменов се отдалечава от Здравко Димитров. Няма за къде да се бават соколите. Последната възможност може би ще бъде за тях. Ромееш. Мора.
Удар на Мовър с глава, твърде лек и в ръцете на Пламен Андреев. Край на двубоя, трето поредно равенство за Спартак Варна, пето поредно равенство за Левски. Чудесен двубой във Варна между Соколите и сините от София, но нито един от двата отбора не успя да го спечели. Комплименти за Спартак Варна за това, че два пъти успяваше да реагира на изоставане в резултата. Комплименти обаче и от Левски за начина, по който двата отбора се вложиха в двубоя. Така ние се разделяме от Варна след малко, ще бъдем отново тук.